Това видео показва шансът за оцеляване. Нали аз трябваше да го кажа? Гледай сега Тойота такова какво ще направи, дали ще мине или няма да мине. Между другото, виждаш ли, че камиона, който идва Optimus Prime? Не. Виж, това е 100% Optimus Prime. И... Това Lamborghini пак се опрял долу, между другото. Не му се получи. Ford Bronco ще мине ли? Не. Сигурна ли си? Да. Бум. Бум. Почти мислех, че ще мине. Да, това ще мине, нали? Не. Бум. Разглоби го Optimus Prime. Теслата? Да, ако не ще мине. Ще се разпадне. Ще се разпадне. Ще мине. Ще се разпадне. Ще се разпадне. Това... Ще мине. Какво е това? Няма да мине. Няма да мине. Мина. Мина.